Всеки един факт в историята извървява своя дълъг път на познанието, на проучване, на спорове и дискусии. И ако това е нормално за науката, то необяснимо и направо недопустимо е днес историята да се подменя, приначава, услужливо понякога да се забравя, за да обслужва политическа конюнктура или геостратегически интереси. В това отношение не са подминати и личности и факти от нашата древна история, отнасяща се до създаването, ролята и значението на славянската писменост, на първите ни учители, на православието, на мястото на средновековна България в тези процеси. От уважение, точно към историята и към нашите герои от миналото, няма да споменавам нито авторите на подобни лъжи, нито това, което те говорят. Историята на писмеността, която българите дадоха на славянския свят, не бива да е обвита в невежество, нито да се забулва в полулъжа, нито да се употребява за националистически лозунги. Най-доброто средство срещу това е науката, която вие развивате и предавате и преподавате на младите хора. И е много важно откритията, научните достижения да стигат до максимална аудитория. Сигурна съм, че и днес имаме какво много да научим от ръкописите, надписите, от мъдростта на началото. Днес е задължително да очертаем параметрите в развитието на българистиката и у нас, и зад граница, а вие сте нашите естествени и най-важни посланници. Опасна е тенденцията български език да се измества от факти, които нямат нищо общо с науката и не отговарят на истината. България е една от най-богатите в света държави с хилядолетна държавност и живо наследство, които доказват нашия цивилизационен принос и в Европа, и в предверието на Азия. Епохалното дело на светите братя Кирил и Методи за създаване на графична система, най-близка до славяните, бе продължено от техните ученици, от Климент, от Наум, от Ангелари, за които княз Борис, както пишат старите книги, силно жадувал. Мисията им не приключва в Централна Европа. Спасено от княз Борис, словото е разпространено с българските букви и на изток и на запад, за да даде началото на нова книжовност, култура и духовност за утвърждаване на християнството и православието. Нова славянска цивилизация, която намери своя разцвет не само през средновековието, но бележи своето уникално и специфично развитие през възраждането за много народи и в основата на тяхното самоопределение и на съвременните нации. И ние сме дали нещо на света, на си славяни книги да четат, казва Вазов в своята епопея на забравените. С днешния международен форум за кирилицата с участието на всички вас, авторитетни учени, се противопоставяме на всякакви опити и от изток и от запад да се подменят факти, да се отрича приноса на ранната българска държава, да се отхвърля или пренебрегва значението на двете книжовни школи, една за сметка на друга понякога, преславската и охридската, чието влияние далеч надхвърля границите на тогавашна България. Светът, уважаеми дами и господа, се нагледа на агресия. И в историята, и за жалост в наши дни. Срещу посегателството не бива да се мълчи. Свикваме Международния форум за кирилицата, защото няма давност за дълга ни към културното наследство. И то е на всички нас, на славянските народи, и на европейците, и на целия свят. През 2007 година, с влизането на страната ни в Европейския съюз, влезе и третата азбука, нашата кирилица, българската азбука. Дали сме букви и писменост на Европа преди повече от 12 века, когато Европа се събужда за ролята си на световен лидер, когато религията е била основна територия на книжовността. Още тогава български език изправя ръст и се измерва с латински, с гръцки, а това са езиците на империите. Не можем да говорим за кирилицата, без да почетем приноса на светите братя Кирил и Методий и техните ученици, на българските владетели, духовници и просветители, прели за своя мисия да бъдат хилядолетен поправител на нашата азбука. Покълнала в Преслав и Охрид, закривена
и въздигана от българската държава. Старобългарската книжнина се превърна в съдбоносно явление и образец за славянските народи. Именно в българските земи учениците на Кирил и Методий създадоха книжовни средища, които издигнаха България до втори център на православната цивилизация след Византия. Тук бяха основата и коренът, от които да черпи сили и да избоява всеславянската култура, затвърждавайки завинаги своята универсалност и равнопоставеност в християнския свят. Днес кирилицата не е достояние единствено на българския народ. Тръгнали от нашите земи, буквите вече озаряват едно много по-широко духовно пространство и обединяват стотици милиони хора. Превърнала се в най-ценния наш дар към човешката цивилизация, кирилицата изгражда мостове, свързва светове, стопява разстояния и различия. Азбуката, която ни завещаха свети Кирил и Методий и техните ученици, уверено защити своето място в европейското семейство и продължава да служи на десетки народности по света. Днес все по-често ставаме свидетели на тенденциозно загърбване на кирилицата и използване на латиницата като средство за общуване. Призивът ни е да сторим всичко по силите си и да насърчаваме използването на славянската азбука, която се явява едно от благословените дела на светите равноапостолни братия Кирил и Методий, които, както свидетелства свети Климент Охридски, положиха душите и силите си в изграждане на азбука, на която да пишем и четем, и чрез която да се разпространи Христовото благовестие, спасителното за човечеството Евангелие. Днес, подобно на времето на светите братия, се нуждаем от пазители и продължители на тяхното дело. Та Христовата светлина и божествените писания достигнат до повече човеци. И заедно с това помним, че ние сме наследници на достойни предци, за които вярата, духовността и културата са от първостепенно значение. В годината, когато честваме 300 години от рождението на народния будител, духовник и светия Паисий Хилендарски, и 260 години от написването на святата за всеки българин книга «История славяно-български», съм щастлив, че трудният разговор за развитието на България като държава, за сплотеността на народа ни и удобруването на нацията ни и нашите граждани тук и навсякъде по света, минава именно през езика и получава подкрепата на президентската институция, на Българската православна църква, както и на авторитетни членове на научната общност в България, Германия, Полша, Австрия, Италия, Гърция, Литва, Сърбия, Белгия. Разглеждам настоящото събитие като естествено и очаквано продължение на изключително успешната национална конференция за български език, език свещен, която се проведе през месец юни тази година в Пловдивския университет Паисий Хилендарски и отново бе по инициатива на вице-президента на Република България госпожа Илияна Йотова. Дълбоко вярвам в интелектуалната мощ и творческия гений на нас, българите, както и в мисията на културата да гради мостове на съзидание в времето.